Семки забрави да взема, не забиха. Ядоха на пакетчик. Ето папа. Браво. Какво стара? Мирчиха ли? Не. Оксидация. Да. Кой е Жорлето? Оно стара. Който? Мирче ли? Да. Браво. Па немат. Отре ли? Браво. А виж Штъркел, гнездо, Штъркел купува. Ходи по симитки нега. Яйца по... Браво. Ovo gol дичител. Това момче ти е. 4-0, първото си. Сега не са вкарали гол. Те сега го вкарат нещо. Го вкарава. Като преходник да направим. Ама кида на някой стругар некъде. По английски. Да. А не мога да са в това. А сега къде е отишъл? Браво.